Официално община Велинград закри старото си депо за битови отпадъци, което не отговаря на съвременните нормативни изисквания. Рекултивацията бе извършена по проект, финансиран от оперативната програма Околна среда 2014-2020 година. Действително, рекултивация на общинското сметище беше изключително важен и тежък проект на община Велинград. В крайна сметка, както вие сам казахте, този дългогодишен проблем, който беше в Каменица като цяло, от обгазяванията, от замърсяванията, от проблемите в екологията, от тежката техника, която минаваше през целия квартал, в крайна сметка този дългогодишен проблем се реши. И в крайна сметка рекултивацията завърши в срок. Припомняме, че депото, разположено в местността Реповица, се експлоатираше от 1978 година. Натрупаните през годините отпадъци сега са събрани и оформени в така нареченото отпадъчно тяло, запечатано в минерален пласт и оборудвано с системи за газоизвеждане, мониторинг, обезвреждане на биогаза и събиране на атмосферни води. Горният изолиращ слой на депото е изграден от 50 см глинисти и 50 см обикновени почви. В резултат на изпълнението на проекта е рекултивирана площ от 5,7 хектара и са почистени съседни терени, замърсени с отпадъци. Преди проекта по оперативна програма Околна среда 2014-2020 година в Велинград да се реализира, старото общинско депо беше едно от нерекултивираните, заради които България бе заплашена дори от финансови санкции от Европейската комисия. На 13 септември приключихме и, което е много важно, санкции няма да има. Ние бяхме посочени от тези 8 общини, които ще имат санкции през Европейската комисия. Няма да има санкции, завършихме рекултивацията на общинското сметище в срок, което е изключително важно. Предварително не посочиха като лошия пример, па в същото време ние си имахме и срок. В крайна сметка справихме се с срок, така че още веднъж казвам, санкции няма да имаме. Депото е рекултивирано, направихме го по най-добрия начин. Вие сами се убедихте. Аз така имах ангажимент, че действително трябва да го приключа и още предишния мандат това го бях заявил, че един от поетите ангажименти е да рекултивирам общинското сметище. И действително в сектор екология в община Велинград си направихме и двата проекта, и рекултивация на общинското сметище, и инсталацията за предварително третиране и сепариране на битовите отпадъци. Така че мисля, че ние това, което поехме като ангажимент, това, което се даде в програмния период 2014-2020 в сектор екология през оперативна програма Околна среда, ние сме чисти, защото това всичкото си го свършихме. Общата стойност на проекта възлиза на 3 846 137 лева 88 стотинки. От тях европейското финансиране от Европейския фонд за регионално развитие е в размер на 3 269 217 лева и 20 стотинки, а националното съфинансиране от бюджета на Република България в размер на 576 920 лева 68 стотинки.